Започвам да снимам обещаното видео за реанимацията на орхидеи в парник. Тази реанимация е подходяща за орхидеи, които имат поне един корен. Желателно е дори два. И листата са сбръчкани и дехидратирани от това, че самия корен не може да изхрани листото. Ако орхидеята няма абсолютно никакви корени, не се реанимира по този начин. И идеята на цялата реанимация е, че се създава парник, в който влажността е по-висока, отколкото нормалната в стаята. Как се получава това? Ами като съдът, в който са сложени орхидеите, е покрит. В случая този мой съд е нисък, не е достатъчно висок, затова е така съм го покрила с тази турбичка, съвсем рехаво. Влиза въздух отдолу, не е плътно затворена. Ще ви покажа принципно как изглежда такава среда. На дъното има керамзит. До тук съм сипала водичка, за да седи керамзита влажен. Отгоре има жив сфагнум. Той е купен от някакви... Забравих сайта как се казва. Онлайн съм го купувала с месоядните животни. Карнивор БГ или нещо такова беше. И върху него съм поставила реанимационните орхидеи. В случая това са 4 бебенца на една орхидея, която взех от едно момиче да спасявам. И тъй като цветоносите съхниха, бебетата също загиваха. И се наложи да ги отрежа от майката. По принцип не обичам да ги деля, обичам така да ми е седат и да ми е красиво, но в случая се наложи. И тук вече седат цял месец. Ето каква е ситуацията. Изпънаха листенцата. Листенцата бяха доста омекнали. Ето тук имаме коренче, което е тръгнало вече в мъха да се развива на едното бебе. Другото все още не е добре. Сбръчкано е, но поне листата не са супер меки. Корени още не са тръгнали. То по-бавно се развива. И ето ги другите две бебенца. Пак едното се развива по-добре. Пуснало е коренчета. Тук даже има новичко избило. И другото коренче също е с растящо връхче. А второто бебе, това беше най-зле. Всъщност няма още признаци на живот. Дано да оцелее. По принцип съдът, в който се държат реанимационните орхидеи, трябва да е по-висок. Но аз не бях предвидила този съд да гледам реанимашки в него. Но просто си гледах живия сфагнум тук. Ето така. Принципът на голямата кутия, която имаме, е абсолютно същия. Тя стои и там до прозореца. И вътре по същия начин. На дъното има керамзит с вода. Няма мъх, защото орхидеите са в саксии. Саксиите са поставени върху керамзита. Ето ги и тук. Тя ги поливам като нормални орхидеи, смисъл с там накисване. Вчера ги полях. Ето как изглеждат. Корените са много малко вътре, то е ясно. Това е реанимашка, но вижте какво става отгоре. Средата й харесва, листата се поизпънаха. Имаме цветонос. Това е заради влажната среда. Това е класическа система, само да кажа. С много едра кора. Ето, ще покажа тук още една от реанимашките. Ето я, тя има коренче, тръгнала и там вътре. Малко трудно се вижда светлината, е така слаба. Вчера ги полях. Това листо ще го отсуши. Вчера е полята и не се вижда много добре
каква е ситуацията с корените, но на практика почти няма. Сигурно има един корен сам. Но новият корен е добре. И листата просто бяха съвсем плюмнали, то се вижда. Дори мисля, че 2-3 листа още загуби. Това са тези, които останаха. Какво имам още тук? Упс. Ето. Вижда се само да кажа, че тези орхидеи са тук вече цял месец. Листата се поизправиха. Ето тук се вижда. Мисля, че даже да не се лъжа, тази да е била с бебетата. Ето коренчетата. Размера на корите е много голям. Малко керамзит има вътре. Всякакви могат да бъдат, както си решите ви. Тази ми е подарък от приятелка. Тя беше такава реанимационна. Ето, засушава 2 листа, но другите върнаха турбора. Жив корен още не се вижда тук наоколо. Вътре сигурно има един. Поне. Това нещо, което искам да кажа е, че ето, например, мъхът, който съм ползвала тук, има керамзит на дъното. Керамзит, мъх, 1-2 парчета кора, може би, и това отгоре просто съм го сложила. Това е кокосово влакно, което съм сложила, за да държи орхидеята да не се клати. И това е коренът, който изгнива тук. Тургорът на листата се възстановява, така че тя ще пусне нови корени. Ако вече не е пуснала, но няма как да видя нищо да я разбутвам. Така. И какво имам още тук? Опс! Това се закачи. Ето още една от тези орхидеи, които взех да спасявам на това момиче. Това е орхидея с бебе. Личи си какво е било състоянието и това е след месец в кутията. Добрата новина е, че тръгват вече. Ето, вижда се коренчетата. Бебето също. Бебето нямаше собствени корени, затова не можах да го отделя и се наложи доста криво така да я засадя, но тук се вижда корените. Ще изгният с тия, най-вероятно всичките, дано да оцелее поне един. Заради конденза не се виждат хубаво, няма. Ето има един, ето го, който дали ще тръгне, дали няма да тръгне, не знам. Ще разчитаме отгоре да избият новите коренчета. Това, което я спасява тази орхидея е, че е в толкова влажна среда. Ако не беше в парника, щеше отдавна да си е заминал. Нямаше да може да оцелее. Сякаш и тук има коренче, трябва да махна тази блузка. Ами това е за реанимациите. Тук разни мъхчета съм си сложила да живеят. Те не са част от тази система, не са необходими за орхидеите. Това, което исках да покажа още е, че за хората, които нямат жив сфагно, става всякакъв друг мъх. Ето ще ви покажа, тук имам 2 експериментални саксии, които даже те са ми от първите и нямат керамзит на дъното. Това е обикновен мъх, какъвто съм намерила там в гората, из двора и така нататък. Той вече, тези саксии са на повече от месец, мисля, че. Мъхът е пораснал даже и тези неща нагоре. Се вижда, че той си живее и расте. Ето го. В момента 15-16 ден не е поливан и е пресъхнал. Трябва да го пресъдя. И това, което бих променила в тази посадка, тази саксия, е да сложа керамзит на дъното, за да мога да държа, да оставам по малко водичка, за да се храни мъха. Ето тук корените бяха тръгнали някъде, много хубаво се виждаха. Това черното е кал от мъха, който просто ти, като го стържиш от камъни или от земята, той е с калата, което също не ми харесва много, но би могло да се поправи. Тази орхидея е реанимашка, затова бях решила да я жертвам.
и да пробвам на нея. Тя пък я хареса. Ето тук имам още една, но тя е с много по-малко мъх, защото не стигна количеството. Това ми е първи опит. Това е сандериана, която хищ не ми вървеше. Ето ги корените, които бяха в саксията. Много зле. А всичко това бяха едни въздушни корени по 30-40 см, които натиках тук в тази посадка и върви, харесва ми сякаш. Но пак казвам, това са експериментални посадки. Показвам я заради мъха, че може да е обикновен мъх, а не е задължително да е сфагнен, когато става дума за реанимация. Ако се чудите корите, откъде съм ги взела такива едри, събрала съм си ги от гората и съм ги нарязала с ножицата. Ами това е. Успех на всички с реанимациите.